Обект на Елитстрой МТ е и пожарната в Благоевград. Тук ще видите 4 видове дейности. В част покрив заменихме старите керамиди, летвите, мембраната и капандурите с нови такива и подсилихме улуците с нови скоби. В част термопанели махнахме стенните и покривните ламарини и монтирахме 8 см термопанели. Тук включихме и всички обшивки, които са от бяла ламарина. В част хидроизолация направихме замазка на места, обмазахме с грунт и залепихме газопламъчно новата хидроизолация. В последната част премахнахме гипсокартона от таваните в няколко помещения, добавихме минерална вата и завършихме с картон, шпакловка и боя. Накрая направихме дарение от нашата фирма, като боядисахме фасадата в ярко червен цвят. Обади ни се за оглед и оферта. Елитстрой МТ. Градим доверие и домове.